Остани тази нощ, тук при мен остани. Двете тежки врати любовта ни ще скрият. Ще ни пазят отвън тези неми стени. За една нощ сами ще избягаме ние. Ще избягаш в те, ще избягаш в мен. В тиха сладна кора ще потънем и два. И ще гоним без край он дивен елен, който бяга в нашите сънища сам. Ето, съзих се, бе.